Плодородната политическа оттайка се карат за кои постове да завземат в държавата и на кое място в парламента да седнат. Тръмп вече си състави кабинет. Някои от имената бяха ясни още преди месеци, но вече те официално са назовани. Аз обаче искам да поговоря и да обърна специално внимание да насоча прожекторите върху едно от имената. Робърт Ф. Кенеди младши. Племенник на застреления през 1963 година президент Кенеди. Веднага след като името му излезе сред новите министри на Тръмп, той беше заклеймен от отходните медийни официози като антиваксър. Не, човекът не е антиваксър, той е против манипулативното и фриволно експлоатиране на темата за оханския грип и налагането на задължително инжектиране срещу него. Разбира се, не се харесва на добрите сили. И не само това. Неговият предшественик, който той ще смени на поста, един генерал с операция за смяна на пола, който казваше, че децата в невръстна възраст трябва да помислят да направят също със себе си. Всичко това, което се случва, не се харесва на евролибералното котило. Всичко, което се случваше до сега, ще бъде обърнато с краката нагоре или по-скоро ще бъде изправено. На някои изчадия не им харесва, че нормалността се възвръща. Че тяхната кула на злото, градена с толкова усилия, изведнъж ще рухне като кулата на злият магьосник Саруман в трилогията Властелинът на пръстените. В сагата на професор Толкин, когато силите на злото прекаляват и пресоляват манджата за своите злодеяния, като отсичат множество млади дървета в близост до гората Ветроклин, където живеят разумните и силни енти, тогава те предприемат масово нападение срещу царството на Саруман, срещу неговите орки и събарят кулата му, събарят бента, който те са си построили и реката разрушава всичко създадено от тях. Така се случва в днешния свят. Орките на извратената реалност започват да губят почва под краката си, защото реката на благоразумието вече е отприщена и започва да помита всичко изкривено, изгнило, нездраво и нечисто по пътя си.